Сега да я покажем, спряхме колата и сега да я покажем и отвътре как изглежда. Значи това е автомобил, който е близо, мисля, че близо 5 метра, 4 метра и 80 и няколко сантиметра. Тази модификация е с бежов салон и както вие много добре знаете, както и вашия автомобил, е много рядка и най-скъпата модификация на този салон. Има гарваново сив цвят и бежев цвят. Тук може да се забележи управлението на седалката, което е с 10 степени. Респективно може да се движи напред, може да се движи назад, може да се движи предния край нагоре, надолу, задния край може да се движи нагоре, респективно надолу. И облигалката може да се регулира в много голям диапазон, както и цялата седалка. Интересното е, че вътре има помпа и тази зона, ломбалната зона, зоната около кръста, може да се помпи. Ето, не знам дали се види на камерата, но как се издува. И съответно сега ще я свалим надолу. След като вече сме разстроили седалката, така да се каже, с едно натискане на позиция 1, където е запаметена моята позиция, спрямо моят комфорт на возене, тя се връща. Ето. Вътре има комбинация от два електронни блока с много релета, които запаметяват всичкото това нещо. Друго интересно нещо е, че това е оригинално дистанционно, което и вие имате. Един приятел мисля, че я осигури с такова. Това е оригинално дистанционно за модела, което има заключване, респективно отключване и отваряне на багажника. Заключването се води двойно заключване. Това го имат доста фордове от тези години. Два пъти натискайки този бутон, блокира ключалките и даже някой да разбие някоя от стъклата, не може да ви отвори механично дръжката. Сега ще демонстрирам как това дистанционно е запаметило първата позиция, респективно памет на седалката и как ще върне седалката в нейното си положение за първа позиция. Именно така. Да кажем, че вашата приятелка е седнала, както обичат да сядат повечето дами. И след това вие правите следното, отключвате си колата и тя се връща в необходимата позиция. Респективно винаги се връща в първа позиция. Трябва да подчертая, че това е кола 95-та година. В случая мисля, че тази е фейслифт. Да, тази се води точно така, 98 година, но все пак колата като концепция е 95-та година и ги е имала същите тези екстри. Тук нещо, което е допълнително за тази кола и това са едно от малките неща, които са променени през този производствен процес от 95-та до средата на 98 година, юни-юли мисля, че са последните модификации, излезнали от поточната линия, е, че тази кола има странични въздушни възглавници, Side Airbags, които допринасят за сигурността. Да, високата сигурност на автомобила. Не дай се Боже, ако нещо се случи. Колата, респективно има и електрически отопляеми странични огледала, които се регулират по електрически път. И общо взето това са тези екстри. Ето това, което говорихме отдеве, докато карахме, е, че таблото е завъртяно към водача. Няма ги тези извращения при някои френски и доста японски автомобили вече, където там уредите се намират отгоре. Всичко е доста ергономично. Тук нарочно завъртях волана, за да се види, не знам дали се вижда. Това е трип компютъра или така наречения бордови компютър, който показва разхода на колата, средна скорост, изминати километри и предупреждава съответно, когато горивото намалее. Освен лампата, сигналната жълта лампа и съответно индикацията за ниско ниво на горивото,
той сигнализира на 80 км, когато може да се мини пробиг, след това на 50, на 40, на 30, съответно на 20 км. Максимално улеснява разсеяните шофьори да ни закъсат. Тук да вметна и ти ще го потвърдиш. Какво сме ние, когато тези коли имат газ? Не ги обслужват. Ние сме пас. Значи, за мен е тази кола, ако има газова уредба или някой дойде при мен с такава кола, с газова уредба, аз просто не се занимавам с него. Тези коли твърдо подчертавам, макар че доста газаджии. Включително имам един голям приятел газаджия от Пловдив, сигурно ще мрънка, ще подскача, обаче ще му кажа съответно, да, той ти я даш, между впрочем, казва се Наско. Наско, тази кола не става на газ. Да. Колкото и да се опитваш да ме убеждаваш, гарантирам ти, че тези коли не са подходящи за газ. Без значение какви са газовите уредби, там с електронно управление, без електронно управление и така нататък. Друга екстра, която за пръв път е пусната при Scorpio първо поколение 85-та година, това е отоплението на предното стъкло. Това е така наречения специалитет на Ford. Отоплението на предното стъкло. Вътре има риотани, много финна мрежа от риотани, която много бързо сработва. Даже по-бързо от отоплението на задното стъкло. Съответно, консумация на ток е доста голяма. И изпотяването отвътре и замръзването отвънка бива моментално изчистено. Да попитам, има ли смисъл от МК2? Такива, тази модификация? Да, без тези подгреви на предното. Да. Определено има по-нискобюджетните варианти. Друго нещо интересно, за пулта тук, където е климатроника, вие също сте страдали от такива проблеми. То е производство на фирма Siemens. Siemens, да, и аз си помням, че беше на Siemens. Точно така. Доста е проблематичен. Тези дисплейчета, мисля, че TFT технология се водят. Доста често кристалите вътре се случва нещо с тях, повреждат се и потъмняват. И не може да покажат цифричките, индикацията за градуси. Мога да покажа как сработва. Когато колата е на контакт, но системата не работи, изкарва две чертички. След като запалим и я включим, съответно показва градусите. В момента сме настроили лявата секция на колата на 24 градуса, дясната секция на колата е на 27 градуса и може да бъде намалена температурата или увеличена. В момента така съм решил, така ми е най-комфортно. Друго интересно е, че винаги когато климатика се изключи, това нали, тези ръчни пултове, те не са врътки, да кажем, те не са механични, вътре има потенциометри, които управляват. Много хора си мислят, че тук има жила. Няма жила. Интересно е, че всеки път бях тръгнал да казвам, че всеки път, когато изключим системата и после я включим, климатика се включва автоматично. Това е някаква функция на тези процесори. При първите модификации до 1996 година не се включва автоматично, тези вече се включва автоматично. Имаме си съответно и рециркулация, която върти само вътрешния въздух. Имаме вече и климатик. Мисля, че се чука ключи компресора. Да. Когато искаме, може да го включваме доста бързо, ако стъклата са изпотени, доста бързо се оправят след като се включи климатика зимно време. Аз лично не съм привърженик климатика да работи постоянно, съответно зимно време го използвам само когато искам да примахна влагата от стъклата. Друга функция на колата доста интересна е, че когато се включи на тази позиция, максимално да обдухва предното стъкло, климатика също се включва с цел да оправи изпотяването. Автоматично, без да е индикиран да свети това нещо, той се включва. Така са решили инженерите от Кьолн. Казахме, че и тази седалка е електрическа с памет.
оригинално тя е само електрическа, пак и с 10 степени, но в случая сме монтирали и памет на тази седалка. Тя не е обвързана с страничните огледала. Хората могат да се очудат как е направено. Не е някакво чудо. Просто сме взели седалка от модификация с дясен волан, английска модификация, и сме я прехвърлили тук. Друго интересно за тази кола, мога да кажа, е, че за пръв път в европейското подразделение на Ford, значи говорим за 95-та година, става така нареченото управление на електрическите екстри чрез каншина. Това се появява при Audi доста години по-нататъка. И то при върховите модификации на A8, може би и A6, не съм сигурен. Но Audi доста набляга на тази реклама, докато почти никой не знае от собствениците, които карат такива автомобили, че тя е направена електрическата инсталация през каншина. Какво означава каншина? Вие знаете ли го това, между прочим? Не. Да, ето сега ще научите нещо интересно. Ами всичките тези електрически екстри, които ги виждате като елстъкла, елогледала, електрически седалки, люкове, нали, са обвързани с стотици метри, километри кабел. За да се намали сечението на този кабел, за да не са дебели тези жици, всичко минава през разпределителни блокове или така наречените електронни блокове. Сега може би се сещате вече, говорил съм ви. Имаме голям централен контролен блок, който се намира тук отдолу. Той управлява комфортните екстри на колата, включително климатик, включително алармата на колата. Респективно имаме в дясната пасажирска врата такъв блок и в лявата шофьорска врата имаме такъв блок. Тези блокове си предават информация посредством сигнали с ниско напрежение и вследствие на което се получава намаляне на сечението на кабелите. И тук имаме един четириног слушател, който не му хареса Форда явно. Но няма как. Трябваше да взема нещо. Така, снимаш ли таблото? Да. Пусна ли го? Да. Ето го таблото, клъстъра, както му казват, двата дисплея, характерни за онези години, които ги има вече и при модел, има ги при Focus. На едното показва километража. Тази кола, респективно, аз съм трети собственик, е от Германия докарана, по километраж е на 235-236 хиляди километра. Колко е вярно, не знам. Аз по принцип не робувам на малки километри. Имам доста километражи, мога да изложа километраж по 100 000 км. Мога да и завъртя километрите. Реално за мен колата е важно да работи равномерно. Както се вижда в случай, никакви вибрации няма. Виждате ли? Не знам дали усещате, че няма, че няма вибрации. Другото, което е бордовия компютър, ето тази количка тук, показва за отворени съответно врати, отворен багажник. Ето сега ще демонстрираме, като затвориме и съответно лампата загасва. Другия дисплей, той пък е за бордовия компютър, който отдеве казах. В момента показва разхода, момента е разход 1 литър на час, или там когато колата се движи. С едно натискане показваме среден разход. Това ни е средния разход 15 литра. Сега доста хора ще кажат ау. Напълно нормално е 15 литра. Тази кола по заводски данни при нова кола, нов мотор дават градско около 14,5 с автоматична скоростна кутия. Сега ние карахме в града, респективно малко извън града, няма как. Този разход се променя. Максимално съм свалял на дълъг път около 8,5, в най-добрия случай 8,5, но обикновено около 9,5 може да се свали извън градско. Нормално каране 80, 90, 100, 120. Следващата опция на бордовия компютър показва колко километра може да се измине с това гориво, но то се променя в зависимост от това дали караш по-агресивно или по-икономично, Да, може да се увеличи. зависи от разхода на горивото. Абсолютно, да.
Много хора не знаят, тук искам да го обясня това нещо не за тази кола конкретно, но за много коли, когато си сложат газова уредба, почват да обясняват как газовата уредба, тук е отчитало километри, сложили са на една кола газова уредба, съответно бордовия компютър няма как да отчита реални данни. Той се шашка, той не може да отчита реални данни, защото той го взима на базата на информацията, на базата на дюзите, на разходомера в резервуара и така нататък. И последната опция, това е... Не последната опция, предпоследната, това е средната скорост. Показваме 24 км средна скорост. Не знам защо тази опция са е внедрили, каква е ползата от средната скорост, но все пак има. И съответно имаме външна температура, която е доста... Мисля, че и на вашата кола сме коментирали, доста точен. Да, точно. Сензора се намира долу под бронята, в зоната на гредата. Другото нещо, което искам да покажа тук е, не знам дали ще се види, първо да покажем скоростната кутия. Управлението на скоростната кутия. Колата е с 4-степенна, казахме скоростна кутия, която е изцяло с електронно управление. Тя се води надграждане на стария модел A4 LD скоростната кутия, като в случая тук е A4 LDI от електроника. Всичко е изцяло електронно. Ето ги отделните режими. Имаме зимен режим, който е... Пробвал съм го, доста ефикасен, когато е много замръзнало, кишево или снежно и колата привърта гумите при най-лекото подаване на газ. Тогава при този режим колата тръгва от втора придавка. Все едно, че на обикновена скоростна кутия тръгваме от втора скорост. Спортният режим, това е така наречения, когато гоним висока скорост, бързо ускорение. Спортният режим какво прави? Той превключва 4-те придавки при по-високи обороти. Не е нещо вау спрямо стандартния режим. И тук е икономичният режим, така наречения стандартен режим, където колата след всяко запалване автоматично, ако преди това е била на тези два режима, минава на економи. Това е характерното. Overdrive бутона се намира отдолу. Сега можеш да снимаш как като го натисна светва на таблото. Да. И респективно, като го натисна, изключва. Искам да попитам за махагона, където е на самия волан. В смисъл... Да. Излезе ли скоростно с такъв Не, да, волан? добър въпрос. Не, за съжаление не излиза. Лостовите на Скорпиото са в ето такава структура, като airbag. Такъв малко релефен вид. Има две изменения спрямо годишните модификации. В смисъл до 95-та е с... Отгоре има един овал, след това този овал изчезва. Аз лично, гледайки от чуждестранните форуми, установих, че скоростният лост на Mondeo първо поколение, куплирано с автоматична скоростна кутия, е с такъв махагонов или орехов фурнир. Той естествено е пластмаса, не е естествен. И успяхме да го внедрим, да го имплъгнем, както е модерно. Да, не става много лесно, но става, нали? Особено този бутон, управлението малко трудно, кабелите се прикарват, но го направихме. Но сега има и нещо много интересно. При Mondeo първо поколение този бутон винаги е черен пластмасов, гладък, с такава структура. И ние направихме нещо като Франкенщайн. Реално взехме бутона от Скорпиото, който е хромиран, луксозно изглежда, и го интегрирахме към лоста на Mondeото. Съответно това нещо го качихме тук. И крайният резултат е това. Изглежда уникално по този начин. Да, мисля, че доста е добре, връзва се така, сравнително Много доста добре се връзва с тази част. Показваме аудиото, VNR 9000 от Mondeo първо поколение до 2001 година се монтира при Mondeото и тук влиза без проблем. Интересното е, че този VNR е до 2001 година, след това бива заменен от Travel Pilot, който не е с цветен дисплей. Казахме, че е съвместно с Sony и Sharp, мисля, че разработка.
имат доста добра акустика и съответно, ако имахме карта, щяхме да покажем и как работи картата, но в случая ето тук показва ни, че иска CD, но ние нямаме CD. Звука, пак казвам, е много добър. И тук имаме тази джойстик, с който може да управляваме менюто. Доста опции имаме. Ето в момента може да увеличаваме, да намаляме. Като цяло страхотен звук. Много съм доволен. Може би 3 години вече го използвам всеки дневно. От Германия дойде. Каквото съм взел от Германия, от eBay, до сега не е имало пропуск. Да покажем как може да се управлява от волана. Повтаря тишината, рефрен на луд. Съответно и сменяме траковете. Може да намаляме музиката. Доста съм свикнал с това управление. На повечето нови автомобили управлението е от волана. Тук е от лошче под мигачите. На мен лично това повече ми допада. Изключваме. Сега може да загасим мотора и да покажем отвънка тази зоната отляво, където е позициониран ключа на фаровете. Благодаря. Ето го ключа на фаровете. Мисля, че е като на Мерцедес. Много е лесен за управление, ергономичен. Съответно имаме габарити, къси и с две издърпвания. Включваме предни и задни фарови против мъгла. Халогени, да. Изключваме. Имаме и опция на фаровите електрическо регулиране. Ако колата е много натоварена, съответно моторчетата в фаровите, които са марка Bosch, намалят светлиния. По-скоро не го намалят, ами го накланят светлиния сноп надолу, за да не заслепява. И друга интересна екстра, която съм споменавал доста често в нашата група Ford Scorpio България, това е така наречената печка Webasto, немска технология, стационарен отоплител, печка, нарицателно, по-скоро е горелка, която е супер комфортна в студените зимни дни. След като се включи, в рамките на 20 минути до половин час прави вътре в купето около една приятна атмосфера, около 35 градуса излизат от духалките, 40 даже, и съответно загрява мотора. След като запалим, той не работи на студено, съответно и износването е доста по-малко. Друга една екстра, която не всички такива стационарни печки имат, освен този пулт за управление, тук имаме и така наречено дистанционно, което е оригинално Webasto. Колата си го имаше това нещо, да подчертая дебело, не е инсталирана допълнително. От завода първия собственик е решил да си го поръча. Това е монтирано в заводски условия, преди колата, след като колата е слезнала от конвейера и преди да дойде при собственика. Ето съответно може да изтеглим тази антенка. Обхвата е много интересен. 600 метра. Да, подчертавам дебело, 600 метра обхвата на това дистанционно. Съответно, ние може да се намираме на 10-я етаж на жилищната си кооперация и да го пуснем долу на паркинга, ако колата не е в гараж. Съответно. Ако вече колата е в подземен гараж, може да го пуснем с настройки за отложен старт чрез този пулт. Показваме как работи. Натискаме го. Ето. Мисля, че се чува и почва да се работва като мига светодиода. Почва помпата да обдухва. След малко ще се включи горелката и интериора ще се затопли. Изключвам го, защото колата е вече загряла, няма смисъл да я загряваме повече и да хабим гориво. Пък и след като отчете, че антифриза е топъл,
системата ще се изключи много бързо, защото има такава опция за да не прегрее инсталацията. Така че го изключваме.